поредната иновация на Медицинския университет във Варна. Специализанти по очни болести се обучават с симулатори за диагностика и хирургия в офталмологията. От 2010 година във Висшето учебно заведение се провежда основен курс за офталмолози от цялата страна, но през 2018 това е първото в национален мащаб обучение, в което се използват диагностични и хирургични симулатори. Този технологичен напредък е изключително полезен за обучението на един специалист по очни болести. Диагностичните симулатори му дават сценарии, които той може да обследва, независимо от това къде и кога се намира пациента, който потенциално той трябва да диагностицира. Тоест той може тези сценарии да ги заучи предварително, след което да ги приложи при конкретния пациент. Още по-интересно, ако няма такъв клиничен случай по време на обучението, а човекът е преминал през виртуално обучение, след това, когато след 5 или 10 години той се срещне с този уникален случай, той ще бъде в състоянието да осъществи тази съвременна диагностика. Още по-сложни са нещата с хирургията, защото хирургията на практика представлява един процес, в който ние взаимодействаме с пациента и в резултат на една малка грешка това може да бъде фатално за пациента. Съвсем е различно, ако един хирург е добил допълнителни умения предварително, преди да направи своето първо докосване до реално око, преди да направи своята първа инцизия, преди да имплантира своята първа леща, преди да направи своята първа факоемулсификация. Три от симулаторите са за диагностични процедури, а единият за хирургични. Хирургическият симулатор е за две основни процедури в офталмологията – катарактална хирургия на катаракта и витриоретинална. Хирургията на катаракта е едно заболяване, но на практика това е най-правената операция и там има много разнообразна патология. По отношение на витриктомията, там имаме различни заболявания, като почнете от диабетната ретинопатия и стигнете до дегенерация на макулата, включително чужди тела в резултат на травма и всички тези неща могат да бъдат симулирани. В продължение на 3 дни с симулаторите ще бъдат обучени около 80 души. 20 от тях са специализанти по очни болести. Аз първо искам да благодаря, че тези симулатори са тук. Наистина се докоснах до 2 от симулаторите. Според мен симулаторите са бъдещето в обучението и на студенти, и на специализанти. Те ни дават наистина опит, те ни и обучават. Сами разбирате, че като специализанти ние подготвяме пациентите, участваме активно в тяхната диагностика, асистираме на операциите, но няма как да застанем на мястото на операторите. Благодарение на тези симулатори ние сме операторите. Те ни подготвят не само за една нормално протичаща операция, но ни поставят и в ситуации, в които можем да срещнем затруднения, трудности и съответно неочакван изход. Симулаторите работят бързо, ефективно и съответно мисля, че те са уникални. В световен мащаб това е бъдещето за всяка една хирургична специалност, независимо каква в сферата на медицината, тъй като както за начинаещи специалисти, така и за специализантите това е база, от която тръгва тяхното развитие. Чисто практическа част и насока. Идеята е максимално рано младите специалисти се сблъскат с хирургията в началото на тренажори и да изчистят баналните елементарни грешки на тренажора, а не на живия пациент. Симулаторите се използват отдавна в авиацията, корабоводенето, управлението на автомобили и в други отрасли. В медицината тяхната популярност нараства особено в последното десетилетие. Това безспорно е бъдещето и колкото по-бързо се адаптираме към него, толкова по-ефективно и безопасно ще бъде обучението в медицината, а в случая в офталмологията – една от най-динамично развиващите се специалности.